Ще снимки, извече ти бъде ясно. Пази, мина са да изгледа какво да знаеш, да радиш. Мина ме църкви, кака ти е? Ля, какво да хрячи? Паш, тая е класна, да. Свети водици. Защото това не са и драка, ма гимнастична. Едно се. Добро, мамо, пусти ли сега да ти радите? Да, ще я пуцам. Да, да, айде, можеш да малко запуцаш. Стави слушалица. Да, слушалица. И към Минчо, да. Ще ми слушали. Запират. Да. Ти сте щит, е, са, щит, да, да, да. Щит, пову... И, то е, тако е. Е, си ми звук, лес. Пуцай по Red Rock. Окрени се. Окрени се. На кога пуцам? Е, тук, погледай горе, Red Rock, десно имаш, видиш? Аха, да ни. Red Rock, у то пуцай. У не, у Red Rock имаш горе дугме, као. Што има? Мене, као табла. Пише, пише. Табла, Red Rock пише, горе. Горе, то, пуцай то, тако е. Ай, сад. Марш! Бастърд, а де, додатък ми долази? Долази ти А умри, то. А не умри. Ой, ой, не давам. Нито. Годи си така. Какво е бе? А щит държи мамо. А ти служи щит бе, стави ги спред себе. Не чуя нам. О, е страшно. Не бъде се се шуп. Я умру, не види за тебе ништа. А умри, о, ето едно. Пази, опасно ли е реално? Щит, користи, държи го. Добре, доста. Доста.